Много важно за пайкмейновете. Много важно. Свърх важно. Когато искате да ставате добри на пайк, някъде си го напишете на листче и си го сложите до вас. Не трябва. Аз също се боря с това. Знам, че е много satisfying, guys. Мисля, е много satisfying. Не трябва да ви е фикс идея да взимате киловете със сърдето. Наистина не трябва. Не трябва да ви е фикс идея да взимате киловете със сърдето. Йо, guys, добре дошли в новото видео, в което ще цъкаме пайк отново, но този път ще направим един tips and tricks за пайк. Неща, които basic нещата ще минем и някои по-advanced mechanics. Ще минем първо през малко a little bit of practice tool и след това ще направим една игра, където ще коментирам абсолютно всичко, какво минава през главата, защо отивам някъде, какво правя и какво подготвяме и абсолютно всичко, каквото минава през главата ми. Така че останете до края на видеото. Let's go! Така, basic неща. Така, започвам от пасивката. Пасивката е конвертира ти хелта. Колко повече хелт имаш бонус хелт от айтами, ти го конвертира в демидж. Като 14 хелт е равно на 1 демидж. Съответно 28 е равно на 2 демидж. Така и така и така. Другото нещо, което е това, което се сещате, като поемаш някакъв демидж, си близко до enemy champion. Такъв, което остава. Реално пасивката може да се използва, освен да ти регенва кръв, да видиш къде има движен и не. Примерно сега, ако ми е сива кръвта и влезам в този храст и не регенвам, това означава, че те има движен тук. Това може да го използвате по принцип в етия храсти, когато сте влизаш в този храст, ако не регенваш, значи тук е ларнато, защото те виждат. Така може да използвате пасивката. Другото нещо, което аз обичам да правя е да не използвам пасивката веднага, а да стоя, все едно да фейквам, че съм на по-малко кръв и примерно да се скрия в този храст, когато очакваме някакъв ганг или нещо, при което те, когато нямат вижда на мен, аз да регенна тайничко, защото те си мислят, че аз нямам полшени и така нататък, нали, аз съм нямал. И изведнъж хоп, аз идвам на много повече кръв, отколкото те са ме видяли последно. Добре, минаваме към Q. Q-то има две приложения. Едното ти е да го тапнеш просто като Пантеон Q е, което слова за 90% и прави instant damage. Тап и прави директно демидж. По принцип, добрите пайкове, колкото по-опростено играеш, то по принцип и в лигата си е така, колко по-опростено играеш, имам предвид обратното е всъщност. Колкото повече си познаваш герой, толкова по-опростено трябва да играеш. Да знаеш, примерно, отиваш и вместо винаги да хукваш, някой път е достатъчно да отиш да цъкнеш QA и да го набиеш на алта атаки, да набиеш супер много демидж. Просто това е много, някой път много по-ефективно от това да кастваш кука, той да дашва. А докато като отидеш примерно и само цъкнеш Q, много по-малко време има за реакция. Това е много добро комбо по принцип. Q, когато е слона, да минеш през него, защото му форсваш или даш или флаш. Иначе, ако не го направи, той с този слон не може да те надбяга да мине настрани и нали да пропуснеш стана си. Другото с куката. Куката има един трик, който когато дърпаш, може да атакнеш докато го дърпаш. Basic комбо с E е примерно когато си в по-близка дистанция да го хукнеш и назад да си го сетъпнеш. Другия вариант от по-дълъг ренч, когато си сигурен, че ще хитне, да цъкнеш E предварително, за да може да е максимално време. Минаваме към W-то. W-то в този рейндж, ето вече като влезна, виждате как светло окото и виждат. Това, което аз обичам да правя с W-то е да седа на максимално близка дистанция до тук и да се тренирам да не влизам в това, когато той цъка напред и аз цъкам напред. Друго нещо за W-то, това е, освен че давам movement speed и камуфлаж, това е, че може да си го кенселваш с рекола. Тоест, примерно, цъкаш W, да кажем, че този искаш да го пребиеш. Да, W-то, когато наближиш към него, виждате как се появява тия като акули отдолу. W-то ти го издава, тоест те издава, че си близко. Това, което мога да направиш е, като наближиш, да цъкнеш рекол, да си го прекъснеш и след това да влезеш в храста. Тук вече си го правиш каквото си искаш. Просто, примерно това мода реколва, зависи от ситуацията, просто да не се издаваш, че си там. W-то може да се прекъсва с рекол. За Q-то искам да се върна, защото сега се сетих нещо. Q-то може да се прекъсне с всяка друга магия, защото много пайкове се самоубиват докато кастват и докато каснеш, ти си временно на едно място и може да те пребият. Може да го прекъснеш с W, може да го прекъснеш с E, може да го прекъснеш с R.
Ако тръгнеш да хукваш, обаче той вече е на ло, може да го прекъснеш със сръб. Може да тръгваш да касваш, обаче се отказваш, бакваш назад. Много често по-низките дивизии пайк умират по такъв начин, докато хукват. Защото ти си немобилен, ако тръгнеш да касваш, седиш на временно на едно място, т.е. се носи крауд контролът. Така че, да, това трябва да го имате на предвид. Или тръгваш да касваш, отказваш се, интерупваш го с W. Тръгваш да касваш, отказваш се, тръгваш с Ed. Комбо, което аз много обичам при ганкове. Много обичам да правя следното комбо. Примерно, тръгвам... Това е може би комбото, което най-често се получава, защото хората не очакват. Това е да цъкна E. И те да се пазят от кука. Обаче аз също време да флашна за тях и те да очакват флаша. И после ще го дърпам назад. И той вече е фри. Той дори да флашна, аз вече съм спечелил доста дистанция. Най-вероятно ADC-то ми е в рейндж и така нататък. Те очакват и почват да сайдстепват куката. Не мислят за другата опасност от флаша. Те вече си викат, аха, той няма да флашна със сето, защото започва да цъка Q. И ти си последния момент, цак. Другото нещо, което трябва да знаете, винаги да сте, не винаги, но в повече случаи да сте търпеливи с куката, защото тук може да задържаш, да изчакаш, да го видиш до последно къде, ще дашна ли, ще му издържат ли нервичките, защото доста често дашват предварително или флашват предварително, да не чакат да разчитат на реакциите си, ами да дашват предварително. Това особено в ниските дивизии се случва. Другото нещо, което сега се сетих е как да имате по-дълъг стън. Това повече случай ви препоръчвам да го правите. Едното е така, нали, това е нормалното, от тук го ползвахме. Другото е да цъкнеш E и след това W-то, съответно W-то ти дава movement speed и с този movement speed изминаваш по-голяма дистанция с E-то. Минаваме към E-то, W-то горе-долу го минахме. E-то е доста силно, защото може да преминава почти всяка стена, които стени може да си ги потренирате в practice tool, коя, колко може да екстенеш. Но basically минаваш много дълги стени. Най-често се налага да минаваме ето тази стена за някакъв ганг потенциален, когато си долната страна, както сега съм аз. Но трябва да я хъгнеш, трябва да си в нея. Ето, трябва да си плътно в нея. Препоръчвам ви да цъкате с моите настройки, които имам клипче по темата. Най-вероятно Кракен ще оставя някъде линк към клипа за моите настройки. А именно, когато, нали, с Quick Cast, сега цъкам E. А когато натисна Shift и E съм с курсор. Много по-лесно можеш да видиш самата траектория на E-то и къде ще минеш и къде няма минеш. Сега това няма да го мина най-вероятно. Даже и това го минавам. Но не бих рискувал това в ранг, не бих рискувал да минавам чак толкова. Доста рисковано. Бих минал тук, защото ще съм сигурен. Коя е най-къста дистанция? Тук също мога да минете. Доста дебела стена. Другото нещо, което е как сега сме в долната база. Тук като ви ганкват и са ви затворили, можете да минете това без изобщо да влизате в втория теренч. Отново аз използвам курсора, защото е много по-лесно. Отделно нещо, което мога да ганкваш от тук, да го заобиколиш ADC-то. Тук примерно е ларнато. ADC-то е тука и ти може да го издемнеш от тук да му скочиш. И тук вече има няколко варианта, които може да направиш. Дали E, W и в последния момент да флашнеш, да го стъннеш и да ти е фрикукта. Можеш, по принцип, много варианти има. Може да направиш R. Сега ще дойдем и до това комбо. Сега ще ви обясня едно комбо, което доста често се налага да се ползва. Представете си, че това е един и същ таргет, таргет дъмито. Обаче това е първата му позиция, а това е след флаша му. И сега ще го разиграем като постановка. Представете си, че ще се опитам да го сетъпна, обаче той ще флашне моето E и аз ще го контрирам. Та идеята е нещо от сорта на Q, E, W, обаче той е последния момент. Последния момент флашва, защото вижда, че аз съм цъкнал R и флашвам и аз зад него. Разбирате ли? И това няма как да се случи, ако вие не очаквате на неговия флаш. И имате доста време да реагирате за ето, реално, трябва да се го представяте като магия, която ви следва и не трябва да ви, изобщо не трябва да ви хитне, разбирате ли? Все едно и се опитваш да избягаш от ето си. И това колкото по-късно го използвате, толкова по-малко време му ставате за реакция.
Когато владеете това, вече може дори да фейквате този плей, защото много често, особено в Diamond и нагоре, хората знаят, че ти ще отидеш за това комбо, защото то е фри буквално. И ти ако го правиш постоянно така, да нямат време за реакция, те ще флашват предварително, защото те нямат време. И може да направиш хоп, и той хоп флашва, а пък ти не флашваш. Ти оставаш с активен флаш, обаче той вече няма. И следващия път, когато тръгнеш, вече ти е фри. Така че това са вече малко по-големи тънкости от към Pike. Има един документ имам аз, който съм си направил типове за мен, неща, които съм наблюдал в хайлай играчи, проплеери, керия специално, хили, които сега ще ги споделя с вас, типове върху които аз работя, типове, които сам се коучвам, така да се каже, като гледам други много по-добри от мен. Първото нещо, което е, това, което ви казах, първото нещо е за EW за по-дълго E, да изминеш повече дистанция. Това също ви го споделих, да стоиш на ръба на W. Първо всякът си цъкнал W, да си на ръба. И вече като тръгва да си по-близко за куката. Защото иначе ако си по-далече, е тук примерно, и тръгваш да касваш кука, те ще тръгнат и са по-далече. Тоест, дистанцията на кюто, което трябва да измине, е по-голяма, съответно е по-голям шанса да реагират и да ти са изтепнат куката. Докато ако седиш на ръба на вижена, може да тръгнеш да кастваш и в момента, в който те тръгват да те заплашват, първо някакъв наут кука тръгва да те бие, ти можеш в последния момент да се дръпнеш със сето. Много често така може да бейтваш магии на някое. Тръгваш да кастваш? На. Отказвам се. Тръгваш да кастваш? На, отказвам се. Така, другото нещо, което е. Решително с флаш кука, не знам дали сте забелязали, лейнинг фейза ми в повече случаи са, да кажем, тук има лейн. Да кажем, ADC-то е тук. Много често аз какво правя? Касвам кука, той разчита на това, че е зад крип и не може да очаква. Хукна ли го тук, той най-вероятно е дед. При което когато аз го хукна, флашвам, просто трябва да флашне зад крипа. Хукна ли го така, вече не си цъкам ето предварително, ами го чакам. Дали ще флашна някъде, прямо той флашва, аз тогава си ползвам ето и той някъде да ходи. Фри ми е ето. Тук почвам да го бия на аутоатаки. Много често пайковете какво правят? Винаги правят едно и също. Хук е назад. Хук е назад. Заучено и те не знаят защо винаги го правят. Аз също съм бил там и аз съм го правил. Трябва спрямо ситуацията да ги изчаквате. Първо цъкаш Е, както сега стана, почваш аутоатака и го дебнеш. Той дашва и ти след това дашваш и го затапваш. И те се паникьосват. Истината, че те се паникьосват, когато си по-решителен така с куката, вече създаваш такъв прешър, че когато си близо до тях, те винаги са на штрек, че ти може да направиш някакъв такъв рязък плей и не играят, просто не може да се отпуснат да играят. Друго си е да играе, да ги накараш да играят under pressure, тогава вече не го оставаш да си прави каквото си иска и ти има респекта. Психически надмощия са наричат тези неща. Другото нещо. Много важно за пайкменовете. Много важно. Свърх важно. Моля ви да си го запаметите някъде. Когато искате да ставате добри на пайк, някъде си го напишете на листче и си го сложете до вас. Не трябва. Аз също се боря с това. Знам, че е много satisfying, guys. Мисля, е много satisfying. Не трябва да ви е фикс идея да взимате киловете със сърът. Наистина не трябва. Не трябва да ви е фикс идея да взимате киловете със сърото. Някой път таргета ще умре, вие знаете, че той умира. Няма смисъл да го ползвате да го лейсвате, защото 3 секунди по-късно примерно се спамва дрейк или идва някакъв по-важен файт, в който вие нямате ръ и вие сте се излокомили да вземете голда или кила, без значение, може да не вземете кила, голда, нали, ресета, при което да нямате във важен файт. Така че не трябва да ви е фикс идея рото да е за execute. Окей? Това е много важно за пайковете. Знам, че паричките са много важни. Да, early е хубаво да шерваш голд, обаче трябва всичко да е примерно. Ако сега виждаш, че тоя таргет умира, трябва да прецениш, окей ли е сега да го ползвам, скоро черта ли се бием, или просто да остава някой да вземе кила. Другото нещо, което по-рано го споделих, да сте по-търпеливи с куките. Тоест, да ги задържате повече, те да кайтват, да доджват. Тоест, когато я задържаш повече, те могат да не им издържат невички, да флашнат, да дашнат, да се усерят, да се вика и ти да се възползваш от това. И последен тип, който съм си запаметил, това е ръто си го ползвай някой път за gap close. Много е важно да излизаме и да мислим извън кутията, да мислим нестандартно, не ръто само единствено за execute, както казах, ами някой път за gap close. Примерно някой път можеш просто да отидеш, да цъкнеш ръ, за да си нагласиш куката.
примерно, за сетъпнеш доста по-добра, по-добра кука. Защото ако лутнеш от меле рейндж, почти не можеш да ти дожна. Да, трябва да мислим спрямо ситуацията, някой път е важно, може да цъкнеш ръз за гап клос. Не е задължително винаги, само и единствено цъкаме ръз за екзекют, не гайз. И последен, което не е механикли съвет, е да изграждаме лид и да го задържаш или дори още повече да го размножаваш с плеерите. Лидър ли? Няма никакъв проблем да секюрваш киловете с спайк. Въпросът е след това да правиш нещо useful с тях. Да отиеш на мида, примерно, и там да направиш кил, защото имаш голд, използваш ги, имаш early силата, да направиш още някой по-силен или да ги прекампите няколко пъти, да ги пребиете на кулдаун. Но като цяло идеята на пайк е да стомпнеш, да ронваш и да биеш early. И след това да си запазваш лида. И каквото зависи от теб да си направил там нататък, какво ще остава. Pretty much that's it. Това са съвети от мен, напълно безплатно за вас, защото ми е отнело доста време, доста умирания и продължавам да умирам, за да се уча как да съм все по-добър на героя. И да, това е целта, гай, да ставаме все по-добри и по-добри. Има някои неща, за които сами стигаме до извода, има някои неща, които могат да се научат от гледане. Така че, моя съвет към вас е, когато гледате, да се учите. Защото, аз съм го казвал и преди, че мозъка ни е мега машина, човек. Мозъка ни работи по такъв начин, че докато ти гледаш аз как изигравам определена ситуация, мозъка ти в същото време премисля как би го изиграл ти в същата ситуация. И си такъв, what? Аз не би го изиграл по такъв начин. Я виж, това не бих се сетил да го изиграя така. И като си запишеш и после гледаш преди играта да си го, преди играта да си напомниш да го прилагаш това новото, там става магията. Добре, аз това за руните съм го обяснил. Точно това е, че обяснявам там кога, какъв бутуш и каква линия, какви руни се взимат секандари. Но не ми пречи пак да ви обясна, просто ще е от миналия път, защото там добре го изпълвахме.